Добър вечер, уважаеми зрители. В ефира на военния телевизионен канал започва спортно-коментарното предаване Спорт Плюс. Какво ще видите? Военен спортен клуб Тракиец спечели финала на държавното военно първенство по футбол в Сливен. С 87 състезатели от 10 военни спортни клуба в Спорт Плас Варна стартира държавното военно първенство по плуване за 2018 година. Лудогорец победи Левски с 2-1 в голямото дерби на 12-я кръг на Първа лига. Славният ветеран от Формула 1 Кими Райконен ще завърши сезона 2018 поне с една победа, след като прибра трофея от Гран При на Съединените щати. Военен спортен клуб Тракиец спечели финала на държавното военно първенство по футбол в Сливен. На финала те се наложиха с 4-0 над Ботев Плевен. В матч за третата позиция военен университетски спортен клуб Васил Левски Велико Търново победи с 6-1 военен спортен клуб Атия Бургас. В Сливен завърши финалната фаза от държавното военно първенство по футбол за мъже. В нея участваха отборите на военен спортен клуб Тракия Стара Загора, военен спортен клуб Атия Бургас, военен спортен клуб Ботев Плевен и военен университетски спортен клуб Васил Левски Велико Търново. Отборът на военен спортен клуб Тракиец Стара Загора в финалната среща надигра състава на военен спортен клуб Ботев Плевен с категоричното 4-0 и се окичи с титлата шампион за 2018 година. Двата отбора изиграха много приятен двобой. За победителите хетрик направи редник Саид Саид с попадение в 11-та, 19-та и 71-та минути. Трябва да се отбележи, че и трите попадения бяха изключително красиви и майсторски изработени. В 67-та минута редник Христо Вълев също се разписа за победата. Честито, шампиони тази година на турнира по футбол. Доволни ли сте? Благодаря първо. Да, много сме доволни. Случваме се за втори път. Мисля, че тази година и двата мача показахме, че безспорно сме по-добри отбори в двете срещи. Мисля, че заслужено победихме. Конкуренцията? Конкуренцията беше едно доста добро ниво. Даже както виждате, всички се изненадахме. Дори миналогодишният шампион отпадна още на полуфинал от отбора на Плевен. Стана много здрав матч. Мисля, че ние направихме хубави мачове. И общо взето конкуренцията всяка година е на по-добро ниво. Два пъти шампиони, третия път. Втори път шампиони. Надяваме се трети път да се случи много скоро, още следващата година. Тук е място, може би, да благодаря на командването на нашата бригада в лицето на бригаден генерал Козмов, който прави всичко възможно да ни осигуряват време и места за подготовка, за което сме благодарни и се надяваме в бъдеще така да продължаваме да ги радваме с успехи. В битката за бронзовите медали се изправиха един срещу друг военен спортен клуб Атия Бургас и военен университетски спортен клуб Васил Левски Велико Търново. Търновци спечелиха с огромното 6-1 и заеха третото място в крайното класиране. И в този двубой станахме свидетели на хетрик. Редник Иван Иванов отчете с попадение в 18-та, 50-та и 68-та минути. Резултат открива в 17-та минута курсант сержант Георги Ванков. С две попадения в матча се отличи курсант старшина Николай Андреев. Почното попадение за отборът на военен спортен клуб Атия отбеляза матрос Манолао в 80-та минута. Освен отборни награди, имаше и индивидуални отличия. Най-добър вратар, млад сержант Илия Илиев от военен спортен клуб Тракиец Стара Загора. Най-добър защитник, ефрейтор Славей Байрактаров от военен спортен клуб Ботев Плевен. Най-добър нападател, редник Саид Саид от военен спортен клуб Тракиец Стара Загора. За спортсмен беше отличен матрос Илия Лалов от военен спортен клуб Атия Бургас. Всички призьори и медалисти бяха наградени от председателят на Националната военна спортна федерация, вице-адмирал Емил Евтимов, който поздрави участниците и закри шампионата. Условията, в които служим, дават отражение върху цялостния живот на военните формирования, в това число и в възможност за спортуване. Много са ангажиментите в българската армия, във въоръжените сили. Дори един от отборите, който беше класиран за финалния турнир, не можа да дойде и да участва, тъй като, знаете, на учебен полигон Корен се провежда учение. Трудно съвмества спортния календар, не само на федерацията, но и на Министерството на отбраната, в рамките на многостранните ни ангажименти.
Вие знаете какво е състоянието в формированието. И го казвам това, за да разберете каква е обстановката, да пазим това, което сме придобили и да имаме възможност да го развиваме. Не трябва да създаваме субективни пречки, които да възпрепятстват спортния календар на федерацията. Като федерация, моята цел е само една. Да създаваме условия за спорт на военнослужащи и цивилните служители в рамките на въоръжените сили. Използвам случая да благодаря на всички командири, на всички, които се занимават с организацията на живота в спортните клубове, на вас за усилията, защото за да участвате в тези състезания, вие се лишавате от лично време, вие аранжирате служебните задължения, след това трябва да върнете на колегите си дежурства, наряди и ви благодаря за това, което правите. Уважаеми офицери, сержанти, старшини, войници и матроси, уважаеми цивилни служители, обявявам Държавното военно първенство по футбол за мъже закрито. С 87 състезатели от А10 военни спортни клуба в Спорт Палас Варна стартира Държавното военно първенство по плуване за 2018 година. За времето от 22 до 24 октомври в Национална спортна база Варна ще се проведе Държавното военно първенство по плуване Варна 2018. В първенството участват 10 военно-спортни клуба от Военната федерация. 87 участника, мъже и жени, ще се съревновават в 11 дисциплини на първенството. Условията са прекрасни и в това отношение бих искал да кажа, че ръководството на федерацията работи усилено за предоставяне най-добрите условия за практикуване на спортна дейност от военнослужащите в въоръжените сили. Всичко това допринася за изграждане на способности и същевременно и доразвиване на придобитите такива. Плувните спортове допринасят и са една основа за развитие на физическата подготовка като основна част на бойната подготовка на военнослужащите. В тази връзка в военния трибой ще бъде добавена и още една дисциплина – плуване с препятствие. И Държавното военно първенство по плуване допринася за подготовката за провеждането на тази дисциплина. Сега следват рекламите и след тях продължаваме. Лудогорец победи Левски с 2-1 в голямото дерби на 12-я кръг на Първа лига. По този начин орлите се завърнаха на върха във временното класиране и изпратиха Пао Аутори с успех. Шампионът на България Лудогорец свали Левски от върха в Първа лига. В много драматичен двубой пред около 9000 зрители на Лудогорец арена, домакините побриха с 2-1, като се изкачиха на първо място в класирането след 12-я кръг. Джоди Лукоки и Вандерсон бяха точни за орлите, докато Станислав Костов отбеляза почетното попадение за гостите. Натанео удари горната града през първата част, а Габриел Бертан нацели лявата града в средата на втората. Така вече седемкратният първенец е с актив от 29 точки, като има преднина от една точка пред столичани, които се свлякоха на втора позиция. Досегашният лидер в шампионата трябва да съжалява, че сдаде първото място, след като направи сериозни грешки при двете попадения на Лудогорец, които се оказаха решаващи. Вратарят на 26-кратните шампиони Мартин Полачек също беше доста нестабилен преди почивката, като има основна вина за първия гол на орлите. През втората част и късметът не беше на страната на столичани, които накрая записаха втора загуба през този сезон. Над 2200 фенове на сините подкрепяха от първата до последната минута играчите на Левски, които за първи път от години демонстрират израстване в посока на нивото на най-силния тим в България, който обаче продължава да е с класа над всички у нас. ЦСКА победи Етър с 3-0 и се задни с Левски по точки на второто място в Първа лига. Двата отбора имат по 28 точки и остават на точка след лидера Лудогорец. Червените постигнаха рутинна победа без да влагат максимум усилия.
Двобоят не предложи особени вълнуващи футболни мигове за около 7 хиляди зрители, които присъстваха по трибуните на стадион Българска армия, но накрая публиката изпрати с аплодисменти играчи, доволно от комфортната победа. ЦСКА се представи солидно в защита, но в офанзивен план не създаде почти нищо запомнящо се. Божидар Чорбаджийски откри резултата в полза на червените в 28-та минута. Защитникът реализира с глава след центриран от корнера Тиаго. Две минути по-късно Рубен Пинто изпусна най-чисто положение в матча, след като бе изведен сам срещу вратаря, но стреля право в него. 4 минути след подновяването на играта, Жорзино намери добре топката от движение пред границата на наказателното поле и отбеляза втория гол за армейците. Втория гол приключи интригата в матча и до края червените спокойно доиграха срещата, а 6 минути преди края резервите Евандо и Кирил Деспотов изработиха третия гол за ЦСКА. Бразилецът пробив наказателното поле и върна топката към Деспотов, който без забавене прати в мрежата за крайното 3-0. Славният ветеран от Формула 1 Кими Райконен ще завърши сезон 2018 поне с една победа, след като прибра трофея от Гран При на Съединените щати. Победата му дойде след над 5 години и половина чакане. Пилотът на Ферари Кими Райконен спечели Гран При на Съединените щати след много силно пилотиране от старта до финала. Финландецът потегли втори и с много силен старт успя да се справи с Луис Хамилтън от Мерцедес в борбата за първата позиция. От този момент до финала Кими изпълни стратегията си по най-добрия начин и не позволи на никого да му отнеме първата победа от 2013 година насам. Втори завърши Маркс Верстапен, който даде всичко от себе си, но не успя да се пребори за победата. Холандецът в последната обиколка се защити много добре от Хамилтън и не позволи на британеца да финишира втори. Луис пропусна шанс да се осигури петата световна титла 3 кръга преди финала на сезона и след като стартира от pole position финишира трети. Лидерът на Ферари Себастиан Фетел започна кошмарно състезанието си. След контакт с Даниел Рикардо той се завъртя и пропадна до 15-та позиция. Оттам германецът даде най-доброто от себе си и обиколка преди финала атакува Валтери Ботас от Мерцедес за четвъртата позиция на финала. С това се разделяме. Очаквайте ни следващия вторник, точно от 19 часа и 15 минути. От мен Добрин Иванов и от дежурният екип приятна и спокойна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.